Здравейте, драги зрители! Радвам се да се видим отново. Аз съм Мария Борисова от 8 Б клас. Здравейте от мен, Никола Тонкова от 8 Б клас. Ще ми разкажеш ли нещо интересно, което се е случило този месец, защото в Инстаграм видях много интересни събития? Разбира се! Между другото, зрителите също може да ни последват и във Фейсбук, за да не пропуснат нищо. А иначе още от началото си, месеца започна с много усмивки, сплетени цветя в косите и аромат на домашни козунаци. Звучи интересно. Разкажи ми малко повече. Старателните ни ученици от 5 Г клас, заедно с преподавателите си, госпожа Кокушева, госпожа Ефремова, госпожа Полимирова и госпожа Стамбулийска, месиха козунаци, пяха песни и проследиха традициите и обичаите около Великден по света и у нас. Тези плочета се раздават на всички вярващи, които задължително ги носят вкъщи и ги закичат на входа на дома си под формата на букетче или венец. Някои от традициите и обичаите на Великден датират още от древността. Във всяка страна отбелязва празника по свой начин. А разбра ли, че този месец едно от най-големите ни събития бе участието на училището ни в Фестивала на изкуствата към Министерството на образованието и науката и Министерството на културата в Националния дворец на културата? Здравейте, аз съм Никола Тонкова от 8 Б клас и се намирам на входа на Националния дворец на културата, където се провежда за първи път Фестивал на изкуствата за училища към Министерството на образованието и науката и Министерството на културата под патронажа на вице-президента на Република България Илияна Йотова. Фестивалът е организиран от 140-то средно училище Иван Богоров и участници в него са Национална гимназия по дизайн Елисавета Вазова и нашето училище, като ние представяме трите ни специалности – изобразително изкуство, компютърна анимация и компютърна графика. Намираме се на щанда на 51-во училище с госпожа Стамбулийска, нашия представител на фестивала, която е учител по изобразително изкуство, и Ева Анасова от 9А. Какво представлява щандът на нашето училище? Здравейте от мен. Това, което можем да разкажем за нашия щанд е, че всъщност всичко, което виждате, са рекламни материали, свързани с нашето училище, които ни представят по най-добрия начин. Свързано е с нашите паралелки, какво се изучава в тях, съответно интересни инициативи, които сме провеждали и по-така интересни творби, които може да видите. Това са, може да видите, картички, направени благодарение на творбите, които нашите ученици правят. Ева след малко ще ви разкажа малко повече за тях. А кои са основните цели и идеи зад представянето на училището на този фестивал? Основните цели и идеи за представянето на училището е това да се популяризира децата да се чувстват по-уверени, да се чувстват по-сигурни, когато искат да кандидатстват, да знаят с какво точно се захващат, какво им предстои, какво е училището, какво може да им се случи. Като цяло да разберат малко повече за тяхното близко бъдеще и да са по-уверени в себе си, защото те могат и са способни да го направят. А този щанд е един от начините, които би могло да им помогне те да успеят. Смятате ли, че организирането на такива фестивали сред учениците ще направи изкуствата по-популярни сред младите хора? Според мен има шанс да популяризира, защото децата имат нужда от вдъхновение, някаква цел, имат нужда от идея, имат нужда нещо да ги побутне в правилната посока, защото когато сами се ориентират и се опитват да тръгнат на някъде, те не могат да намерят правилната посока. Пък така, това е някакъв вид направление и биха могли да се справят доста по-добре.
Имаше интерес към щанда от много деца и ученици, които минаха днес през него и всъщност двата дни, в които се провежда на това събитие. Ние много се радваме, че сме част от него и че имаме възможност да представим все пак и нас и себе си като институция. А какви теми и техники са били най-популярни сред учениците при творенето на техните произведения? Ами аз мога да ви предложа, Ева, като наша ученичка, да ви разкажа малко повече по-подробно за тях. През годините учениците са пробвали много техники. Аз също обичам да рисувам с страшно много. Рисуваме с най-различни видове бои, акварелни, темперни, даже с масло, рисуваме с пастели. Има и това е част от живописта, докато има и графика, като там се рисува с туш и въглен и всякакви техники са използвани, което помага доста за обогатяването ни. Част от които се рисуват и дигитално, което доста развива опита ни и ни помага за бъдещето ни и за бъдещите ни кариери някъде. Аз съм професор Николай Цветков, ръководител катедра хореография при Югозападен университет Неофит Рилски, град Благоевград. Смятате ли, че организирането на такива фестивали сред учениците ще направи изкуствата по-популярни сред младите хора? Разбира се, това е един от начините, чрез които младите творци стигат до публиката. Например, този фестивал в момента, който се провежда за първи път, концерта, който е на 140 училище Иван Богоров, залата е пълна с 4000 души. Така че, минавайки през експозицията на младите творци, те ще се запознаят директно с техните работи, с техния труд, с техните виждания, и то съвременни виждания. Така че много е важно и подкрепям такива мероприятия. А според вас каква е ролята на изкуствата в съвременното общество? Голяма. Да. И важна, защото изкуството възпитава, изкуството преживява, изкуството дава нови идеи, в изкуството се раждат идеи и се развиват. Всеки талантлив човек изнамира своите идеи, пречупва ги през своя темперамент, през своето виждане, през своите тълкования и ги предава на публиката, на поколенията. В този смисъл изкуствата имат своята естетика. Всяко едно изкуство със своята естетика, със своят чар възпитава и младите, и старите. Даже бяха изложени творби на наши възпитаници и всеки посетител имаше възможността да им се порадва. Знаеш ли, че чух, че учениците от 10А, 11А и 11В са свързани с някаква изненада, която ще ни споделят много скоро? Не, по какъв повод ще ни изненадат? Благодарение на Центъра за градска мобилност и лаборатория Рамос се откри спирката на азбуката на площад Славейков. Това звучи страхотно. Благодарим на прекрасната инициатива и покана. А запознали се с още едно страхотно събитие? Естествено. Няма как да не знам за изложбата заедно на учениците от 12 А клас. Добре дошли на традиционната изложба на 12-я клас на 51-во училище Елизавета Първяна. И тази година имаме възможността да се насладим на прекрасните творби на нашите първокласници, изработени под ръководството на професионалисти, художници от нашите училище, госпожа Галина Йотова, госпожа Мария Теклова. Пред нас са и колегите по изобразително изкуство, госпожа Антония Костова, господин Иван Матеев, Иван Апсова, Виктория Стамбулийска. Благодарим на родителите за това, че сте тук с децата на този празничен за нас ден. Сред нас е госпожа Диана Кенчева, председател на училище настоятелство към 51-во училище. Госпожа Василева от СБУ, представител на Съюз на българските учители. И с радост давам думата първо на господин Александров да открие изложбата и да каже
Здравейте, скъпи ученици, колеги, родители! Бях си подготвил една протестна реч, много вълнуваща, но не можах да я запомня, затова ще ви кача във Фейсбук. Ама толкова като време да я писна, просто шахните. Затова ще ви кажа няколко думички. Ние, учителите в 50-то училище, си имаме една шега наша си, която казваме, ние си завиждаме сами на себе си, че работим в това училище и че имаме такива ученици като вас. Наистина си завиждаме, просто толкова се радваме на вас, на вашия талант, на това какви хора израснахте. Изключително се вълнувам да бъда сред вас и в навечерието на 24 май да споделим тази прекрасна изложба и да празнуваме таланта, да празнуваме любовта към красивото. Уважаеми господин Александров, уважаеми колеги и родители, скъпи ученици, от името на изпълнителния комитет на Синдиката на българските учители и лично от мое име ви понасям най-сърдечни поздравления и искрени благопожелания по повод организирането на годишната изложба на талантливите абитуриенти от 12-я клас. Мисля, че ние всички, които сме ангажирани в сферата на културата, имаме тази мисия да развиеме детското и младежкото творчество. И във ваше лице аз виждам наистина едни от най-добрите ни партньори. За нас винаги е празник, когато на вечерието на 24 май правиме тези изложби с вас. Искам да ви благодаря, деца, за това, че за пореден ден, за пореден път да направим изключително щастлива и горда, че сме заедно един екип, както днес, така и през изминалите 5 години. Държа грамоти в себе си за някои от 12-ти клас, които преценихме. Всичките, разбира се, са талантливи, но има някои, които са по-радостливи, да кажем така. Ще кажа, че този клас аз преподавам 5 години и те са от хората, които участваха в абсолютно всичките инициативи. Гергана Рачева, Мелина Бардарова, Неда Барбанова, Йосиф Ценков, Мартина Стефанова. Много поводи са на здраве. Тя се проведе в Оки, Красно село. Всички в 51-во се гордеем с вас. Така е, а в 51-во се проведоха дни на отворените врати. Бъдещите осмокласници заедно с родителите си имаха възможността да се запознаят с учители, които представиха обучението, което нашето училище предлага. Освен с учителите, те се запознаха и с ученици от 11-ти клас, които влязоха в ролята на старателни гидове. А успяха ли наистина да разлият училището ни? Да, обиколката включваше компютърните кабинети, STEM центърът по природни науки и арт центърът. Пожелаваме успех на всички кандидат-гимназисти. Ще се радваме да ги видим в септември, вече като част от училището. До тогава могат да следят нашите социални мрежи, за да не пропускат нищо ново. И за училищната ни телевизия също. И като заговорихме за седмокласници, седи, че Стефан Манайлов и Никола Петрова, заедно с своите класни ръководители Траяна Иванова и Александра Георгиева, се включиха в Великденския благотворителен пазар. Така е, то организиран от Министерството на образованието и науката. На щанда на 51 бяха представени великденски материали, които са ръчно изработени от възпитаниците на училището. Продавачите с усмивки и добро настроение успяха да привлекат много хора към добрата кауза. И като заговорихме за добри каузи, в 51 вече можем да се похвалим и с използването на изкуствен интелект в обучението по музика. И как по-точно? С помощта на приложение ли?
Да, благодарение на господин Христо Рачев, който със своя екип създаде приложима платформа, подходяща за обучение на ученици в 3 и 4 клас. А чули, че наши гости бяха студенти от трети курс от специалност музика на Софийския университет Свети Климент Охридски. Те преподаваха урок на ученици от 3 и 4 клас, като използваха платформата. А не бяха ли 3 Г клас тези, които посетиха Нов Български университет? Да, по покана на заместник ректора господин Кристиан Постаджан. Той разведе учениците из радиотелевизионния център, където те видяха истинско телевизионно студио и апаратна. Вярно! Там имаха възможността и да научат какво е университет, как се дублират приказки и как се създава анимация. Като заговорихме за трети клас, нека видим какво се е случило още с начален етап този месец. През този месец беше един от най-важните християнски празници, а именно Великден. Той бе отпразнуван първи В клас с страшно много емоции. Имаше наистина много хубави яйца, така че на журито, състоящо се от майките на Валерия, Весела, Джулия, Евгений и Мария, им беше доста трудно да изберат победителя. Така е, затова им благодарим за този толкова весел и цветен урок. Като сме на тема Великден, да не забравим да кажем, че учениците от първи Г клас съвместно с учителите госпожа Върбанова, госпожа Стоянова и госпожа Дилова представиха много интересен открит урок. А той на каква тема беше? На тема търсачи на великденски яйца. Вярно, тогава децата получиха писмо от едно малко яйчице. Той им разказа своите невероятни приключения, а малките ученици дружно му помогнаха да открие в зелената трева скритите писани яйца. Задружни бяха и учениците от първи клас. Те поканиха своите родители на работилничка за Великден. Заедно с класната си, госпожа Елена Димитрова в 2 учебни часа боядисваха яйца, майсториха великденски картички и сувенири. След това ги аранжираха в прекрасна кошничка по дизайн и печат на родителите на съученика им Йоан Чифлиджанов. Те се справиха отлично и за втори път тази година се включиха в маратон за добротата. Така ли? Може ли да разкажеш малко повече? Разбира се! Учениците изпратиха изработените продукти на мълчуганите от клиника за детска онкология и хематология в град София. Това стана възможно чрез съдействието на доктор Стефанова и на доктор Сотиракис, татко на първокласничката Марки. Благодарим и за съдействието на майката на Мария, която беше родител-учител в първи В. Мама Гергана ни разказа произхода, символиката, обичаите и традициите на Великден. Първолаците участваха и във викторината с въпроси за Великден, а след това мама Гери ги почерпи с вкусни лакомства и тематични стикери. Благодарим ви за отделеното време, за полезната и достъпна поднесена информация и за прекрасното изживяване. Изключително полезен беше и образователният театър на тема "Как се появили буквите". Благодарение на него учениците ни от първи А, Б, В и К клас си припомниха всичко, което знаят за буквите. Някои важни уроци си припомниха и други наши ученици, тъй като на 9 май се проведе Денят на самоуправлението. Тогава учители на учениците от 2 В клас бяха Лили и Дани от 7 В, както и Мартина, Явор, Никол, Албена и София от 5 А клас. Спомням се, че в ролята на преподавател се изяви и Мартина Балтиева, а по рисуване бе Дамян Василев. Да, те са от 5 А клас, но преподаваха на по-малки ученици от 1 А. Първокласниците писаха думи с перо на глаголица, вдъхновиха се и рисуваха, както и сътвориха чудесна уличка. Знам, че тогава в ролята на преподаватели на първолаци влязоха и Виктория Колишева и Ила Асенова от 5 В клас. Те преподаваха отлично на първи В клас за няколко учебни часа. Един от тях беше час по родознание, когато говореха за добродетелите и подариха на мълчуганите ръчно изработена картичка с добродетели. Младите учителки чудесно заместиха бившата си класна до 4 клас госпожа Елена Димитрова. Браво, момичета! Освен тях в 51-во имаме още доста талантливи млади учители. Така е! Яна и Ивон от 5 В клас също се справиха отлично. Те бяха учители по български език и литература на 3 Г клас, където проведоха доста интересен урок, провериха и оцениха диктовка. Имахме и други млади преподаватели. В част по човек и общество бяха Дани, Ерик и Петър от 7 Г клас, където представиха презентации за Втората световна война. Благодарим на младите учители за желанието, търпението, добрата подготовка, новите знания и споделеното време. Всички се справихте невероятно. Ако решите да станете преподаватели, ще се радваме да е отново в нашето училище. Отново малките ни ученици се надяват да видят и кондиционния треньор на елитни спортисти, баскетболист и треньор Кирил Райков. Той представи отлично темата здравословно хранене и спорт пред учениците от първи А, Б, В и Г. Сега ми стана интересно и аз да науча нещо по тази тема. Първолаците също останаха очаровани от емоционалното и интересно представяне на ролята на спорта.
и те нямат търпение за нови срещи с Кирил Райков, неговата съпруга Лили и малкия им помощник. Това е така, защото господин Райков беше подготвил урока си по много интересен начин. Даже чух, че първолаците са участвали в здравословната викторина, разбрали са как да подкрепят всеки, да покаже най-доброто от себе си и са научили какви са добродетелите на спортсмените. Като каза първолаци, се сетих, че учебната година за тях свърши този месец. По този повод имаха специално организирано тържество. Освен първолаците и учениците от 2 и 3 клас вече са във ваканция. За разлика от тях, тези от 4 клас имаха национални външни оценявания по български и математика. За съжаление, този месец имаше и едно тъжно събитие. Ръководството и колегите на 51-во Елисавета Багряна изразяват своите искрени съболезнования към семейството и близките на професор Антон Дончев по повод неговата кончина. Професор Дончев ще остане завинаги в паметта на училището със своята доброта и човечност. За вечен спомен ще остане дърворезбата, която ще украсява училищния параклис, направена от него и негови студенти. Той бе съпруг на дългогодишната преподавателка по изобразително изкуство Илияна Дончева. Съболезнования. Мими, да? Ти беше ли на шествието на 24 май? Естествено. Нямаше как да пропусна традиционното шествие и тържественото честване на Деня на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската ни книжовност. Празненствата започнаха още в навечерието на празника, когато ученици от 51-во се включиха в обща инициатива на район Красно село и танцуваха народни хора под ръководство на госпожа Венера Миладинова, хореограф на танцовата формация. Здравейте, намираме се пред информационния център. Аз съм Виктория Лозанова от 8 В клас. Тук сме с 1 В и 1 Г клас. Здравейте! Какво знаете за 24 май? Че е празник на буквите. А кой е написал азбуката? Светите братя Кирил и Методий. А има ли химн? Да, има химн Върви народа възродени. А знаете ли кой го е написал? Стоян Михайловски. А музиката е от? Панайот Питков. Да. Много благодарим за интервюто. Също така, училището ни организира флашмоб, на който се рецитираха стихотворения и се понесоха цветя. А пък под ръководството на Антония Костова и Иван Матеев, наши ученици участваха в националното състезание по информационни технологии, информатика и визуални изкуства "Аз мога тук и сега". Нека изгледаме един репортаж от събитието. Здравейте, аз съм Виктория Найденова и съм част от училищната телевизия на 51-во училище. Намирам се на мястото, където се проведе състезанието "Аз мога тук и сега" 2024 година в град Девин от 31 май до 2 юни. Бяхме 544 участници от 81 училища и 39 населени места, като от нашето уникално 51-во училище имаме цели 14 участници, като 4 от тях бяха в топ 10 и имаме първо място в категория презентация и трето място в категория видеоклип. Нека чуем от нашите състезатели какво мислят. При нас дойде и участничка от най-оспорваната категория презентация. Здравейте, аз съм Жени Цаловска. Кое беше най-вълнуващото за теб в цялото състезание? Ами, за мен може би най-вълнуващата част беше изграждането на презентацията и презентирането и пред всички хора. Би ли дошла отново? Да, бих дошла отново на това състезание. С нас вече е участничка от най-желаната категория, с най-много хора, именно графичен дизайн. Моля, представи се. Ралица Митова съм, приятно ми. Кое беше най-вълнуващото за теб в цялото състезание? Най-вълнуващото нещо със сигурност беше факта, че бяхме изключително много хора и имаше доста проблеми, с които ние трябваше да се справим. И може би начинът, по който трябваше да бъдем адаптивни, беше едно от най-вълнуващите неща, които трябваше да преживеем, не толкова уменията ни по графичен дизайн. Да. А би ли дошла отново? Със сигурност бих дошла отново, защото менторите са много високо поставени хора и със сигурност имам какво да науча от тях. Сега с нас е златната медалистка категория презентация. Името ми е Мирослава Иванова. Кое качество най-много ти помогне, за да стигнеш наградата? Предполагам адаптивността ми към ситуацията, тъй като по време на самото представяне на презентациите имахме доста технически проблеми. Даже прожектора спря по време на моята. Но въпреки това успяхме да вземем медала, така че съм доста доволна от състезанието. Много се радвам.
и честито. Имаме също така и бронзов медал в категория видеоклип. Това съм аз. Кое качество най-много ми помогна ли? Качеството, което най-много ми помогна, беше силното присъствие пред камерата, което реално и журито доста го оцени и така участвах и на конкуренции видеята. Между другото, аз също участвах. Състезанието се проведе в град Девин. В началото му бяха оповестени темите в различните категории и имахме определено време, в което да покажем способностите си. И като заговорихме за състезания, нека да видим кои са отличените учители и ученици от училището ни за този месец. На 11 май се проведе Националният ден на Кембридж в България, организиран от издателство Клет. И там имаме наградени. Да, ученичката Александра Гецова от 8 Б клас с преподавател Вихра Георгиева получи медал и награда за първо място в националния конкурс на състезанието по английски язик Kangaroo Global Linguistic в категория А1 Junior. В нашето училище имаме наистина много добра подготовка. Така е. Колективът на 51 е изключително радостен за високото постижение на Александра. Честито за отличното представяне. Отлична е подготовката при малките ни ученици. Първолаците ни също отново взеха медали. Браво на Натали Чилиева от първи Б клас, която има златен медал от финалното състезание на СБНУ. Тя го взе с 50 от 50 точки. Браво на Кристиан Айвазов от първи В клас, който пък взе сребърния медал от състезанието, завоювайки го с 46 от 50 точки. Кристиан Айвазов ли каза? Да, защо? Той не взе ли още един медал този месец? Той е изключително талантлив и спечели и златен медал в турнира по плуване Олимпия. А вие, за да не пропуснете някой нов талант на 51, не забравяйте да се абонирате за нашите социални мрежи и нашата телевизия. Имаме не само талантливи ученици, а и преподаватели. Това се отнася и за госпожа Елена Димитрова. Тя получи награда за особен принос към развитието на e-просвета. Поздравления! Здравейте, аз съм Никола Тонкова от 8 В клас и днес се намираме в информационния център на нашето училище с госпожа Елена Димитрова. Здравейте! Здравейте, много ми е приятно. Вие наскоро получихте една страхотна награда от e-просвета. За какво значи за вас получаването на тази награда за особен принос към платформата e-просвета? Тази награда наистина е много различна, защото за първи път има такива награди. За първи път e-просвета награждава учители за особен принос. Само 14 са учителите, които сме наградени за такава награда. Основно нашата дейност беше да заснемем видеоуроци по време на COVID-пандемията 2020 година, когато учениците и учителите започнахме да преподаваме и да учим от вкъщи. И една голяма част от учениците нямаха достъп. И тогава в e-просвета стартираха такива уроци, които могат учениците да гледат и по този начин да не пропускат учебен материал. Част от тези уроци бяха излъчени по Българската национална телевизия. В заснемането на тези уроци участваха директори, редактори към просвета, изключително изявени учители от много училища в София и изобщо в страната, така че наистина да се заснеме урок и да бъде излъчен е едно голямо предизвикателство. И тази награда за мен означава много. А вашата награда всъщност с какво е различна от останалите? Тази награда така обхваща един период от моя живот, в който имаше страшно много напрежение, надпревара с времето. Имаше едно предизвикателство. За да заснемеш видеоурок във време, което да бъде определено или лимитирано 10 на минутки на тема, и то да бъде интересно и да нямаш обратната връзка от учениците, защото ние учителите сме свикнали, когато преподаваме урок, да виждаме учениците как реагират, да получаваме техните отговори, докато в видеоурок това не се случва. И е много различно да покажеш знанието и да предадеш знанието така, че да предположиш какво може да направят учениците, гледайки урока.
Още повече, че се изискваше изключително добра подготовка, чисто методически, знанията, които поднасяме да бъдат научно издържани. Още повече, че излизаш пред лицето на родители, учители, ученици и представляваш и училището, и себе си, и това, което представяш, трябва да бъде на ниво. Различното на тази награда е, че наистина за първи път бива учредявана и награждавана, но и те връща в едни времена, в които преди 4 години никой не е правил тези уроци, за да получи награда. Тези уроци се правиха от едни наистина вдъхновени учители, които даваха всичко от себе си, колеги, с които ние останахме абсолютни приятели. Виждаме се, пожелаваме си празници, поддържаме приятелства и това, което ни свързва, са уроците, които имаме към Епросвета. Добре, благодарим ви. Благодаря и аз. А знаеш ли, този месец взе награда и нашия директор? Да, господин Александров получи награда Свети Иван Рилски в Рилския манастир. Получи я за приноса си за развитието на педагозите и мотивирането им за търсене и прилагане на нови и модерни методи в образованието. Наградата бе връчена от заместник министра на образованието госпожа Емилия Лазарова. Не забравяме ли нещо? Казахме ли добродетелите? Не. Добродетелите за месец май бяха търпимост, вяра, сериозност, искреност, разбиране, единство. Освен забавления и страхотни събития, през този месец се проведоха и държавните зрелостни изпити на 12 клас. Пожелаваме успех на нашите зрелостници с кандидатстването. Завършиха. О кого ще е знамето на училището? Не се притеснявай. Знаменосците от 12 клас тържествено предадоха знамето чисто и неопетнено на учениците от 11 клас. А видя ли невероятните тениски на 12 клас? Не, как изглеждат? 12 клас подариха на класната си госпожа Йотова тениска с специално написани пожелания, а пък те облякоха такива с пожелания написани от преподавателите си. Това звучи страхотно. А чули песента на Гири от 12 клас? Да. Тя изпълни по невероятен начин "Учителко, благодаря" и малко по-късно изпя и песента на Аба. А пък Али от 12 Б клас представи стихотворението "Учителят" от Розалина Паскалева. Освен песните и стихотворението, зрелостниците бяха подготвили и грамоти, които раздадоха на своите преподаватели. На добър час, Випуск 2024! А вие, драги зрители, знаете ли за тези събития? За да не пропускате нищо повече, се абонирайте за нашата училищна телевизия. Да не пропуснете и нашите Instagram, TikTok и Facebook. А ние няма да пропуснем да благодарим на нашия екип от репортери и оператори, монтажисти, дизайнери, режисьор, ръководител и всички от екипа на нашето любимо 51-во училище. Благодарим и на вас, че гледахте! До нови срещи!